hope you die in a fire. Приятели, аз съм геймърката и днес ще играем на Five Nights at Freddy's 2. Ще започна тази поредица малко разбъркано. Първо ще е двойката, после тройката и накрая единицата. Знам, че е малко неочаквано така им пред първо двойката, после тройката, но аз така искам. И така ще го започна. Започнах им пред... Направих първа и втора нощ, но нещо ми се бъгна екрана. И повярвайте ми, не искате да го гледате от толкова малък екран. Ще опитам отново. Първа и втора нощ. Давайте ги назад. Не. Някъде тук. Freddy Fazbear's пицария, нощен security от 12 до 6 и тя е подновена този път. Този път е подновена. Да видим какво е по-различно от преди. Надявам се да е много по-интересно дори от прикол. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day. Isn't that neat? But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week but complained about conditions. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on Earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. But hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. Музикант, като я забрах, щяха да ми коцнат главата още на първа нощ. Не се случва. Нещо така. Нещо забавно има ли в тази игра? Така, до случайно да излиза някой или нещо.
Той вече излезе. Забележете. Той излезе. Ой, Бони излезе. Той е най-смел от всички. Вероятно иска да се покаже новата китара. Вероятно просто се опитва да му обясни. Тук ще остана 5 часа. Реших просто да ви занимавам докато съм 5 часа. И за малко го спрях. А пък им рече ще правим това епизод. Този епизод първи ще бъде нещо много толкова. Аз съм Фреди. Ти ще си разкараш ли от тук? Както в 4 часа. Ще си разкараш ли? Разкарай се. Разкарай се. Да, 6 часа само едно нападение. А сега втора нощ. Чулиша. Notice the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know, and the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. I love those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey listen, that one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night, and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Аз забрах, че ме хванеш. I'm going to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. That glitch might carry over to the newer models too. One more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Аз помислих, че ще е Фокс. Да знаете, това спиране от мен не е защото ме убиват, а просто защото ми е твърде скучно и не искам да ви го показвам. Това Фокс ли? Не, това е Фреди. Хай, май. Да, се изнуих. Двамата са там. Не, те и тримата са. Много обичам да ми тропате така по шахтите. Но нещо много бавно започна да се зарежда тази кутия. Не. Казах не. Поне, че се маха бързо. Аерозонът на Фокси е кафя. Нищо ме, аз не знам какво да говоря. Аерозона на Фокси е кафя. По-странно изречение до сега не съм казвала. Хай, май, пай, това балун бой нещо, освен хай, май. Знае ли? И само хай. Обичате да света в очите, нали? Да света в очите. И така. Светка в очите. Колко интересно и колко смешно. Чика дойде и Фреди отпред да вземе да я пази случайно. Да не я изям. Аз нарисувам. В играта аз съм security. Аз съм полицай, който охранява. И в момента сигурно съм, че се е напитал каща. Фреди ме нападна. Но аз го отхвърлих от сайта за приятели. Той иска пица. Да ти е ясно, той иска пица. Това е всичко, което искам. Можете да ми пица. Не, благодаря. Шест часа, очаквам те. Това подейства. Вижте, казах 6 часа. Казах 6 часа, очаквам те. 6 часа, дойде. Ами това беше за днес от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. Ще има и втори епизод, не знам кога. Може би утре, а може би други ден. Зависи, ако намеря още време да снимам. Разбира се, веднага ще ви кача и втори епизод. Но надявам се да ви е харесало това видео и до скоро.